Някога мислили сте, че предметите ви наблюдават? Може би се въобразявате, а може би не. Преди няколко години двама дъчани започват да съживяват различни неодушевени предмети от градската среда и наричат това изкуство айбомбинг. Отскоро то се случва и в България, благодарение на Ваньо Кръстев. Единственото, което ни трябва за айбомбинга е пластмасови очички и малко въображение. Айбомбинг е улично изкуство, вид улично изкуство, което е подобно на уличния театър, на арт-инсталациите, на скулптурата, на графитите, но и представлява следното нещо. Тези малки очички, пластмасови изпъкнали с мърдаща зеница, се залепят на някаква форма от градската среда, по начин, по който тази форма да бъде очовечена, одухотворена или хуманизирана по някакъв начин. Новото улично изкуство няма за цел да обсъжда социални теми или да скандализира. Единственото, което иска да направи, е да усмихне минувача. Това да бъде едно намигване към него, той да се усмихне, да се забавлява, да го посочи, да се израдва и да има добро настроение. Той не се прави, за да ставаш известен или... Тоест, с него няма авторство. Просто слагаш ни очички, заминаваш си, никой не знае кой ги е сложил, кой ги е направил. Ваньо се занимава с писане и фотография. Снима всички лица, които е направил и ги качва в социалната мрежа, защото техният живот в градската среда е кратък. Минавам след ден-два през този айбомбинг и виждам, че те са изчопкани от някой. Откакто е намерил новото си хоби, ентусиастът вече не може да се разхожда нормално по улиците. Непрекъснато се оглеждат за някакъв айбомбинг. Ето едно чудесно място за едно крещящо личице. Не знам, на мен ми прилича на прасе с един цилиндър. Много ми харесва, даже аз стоях там отсреща и от известно време го гледах и ми става много интересно. Интересно ми е как има очички на екрана и нос и много ми харесва. На какво ти прилича? На някакво куче с шапчица. И да, на куче с шапчица, очи и нос. Мисля, че е така добър пред училището, защото е декоративен, малко футуристичен, с този цвят го прави наистина по-весел за децата и за нас, разбира се. Какво настроение ви носи? Хубаво настроение, ветро, защото е весел, създава настроение.